От екипа на бригада, като любители на хубавите вина, бяхме любопитни да разберем как става правилната дегустация на вино. И сега имаме тази възможност. Жоро и Мари ще ни покажат как точно става дегустацията на вина. Тапата се мирише, понеже корка е порест, да не би да е навлезнала влага или въздух и да са започнали плесени процеси или да се образува мухъл. Декантирането е избистряне на виното. С декантирането се цели да се премахнат винените оттайки или винен кал. Най-често това се случва при старите вина. Сипва се изключително бавно, за да може виното да се разлива по декантера. Това е допира му със светлината и по този начин той се окислява. За да може да се оцени, се пълни до максимум до половината чашата. Ако е по-голяма, една трета. В този лист оценяваме цвета на виното, като трябва да се гледа цвета на бял фон. Когато по краищата виното има по-тъмен цвят, по-наситен, по-тъмен, показва, че виното е отлежало, че не е младо вино. След това първото сетиво, с което се оценява виното, е очите. Нали? Какъв е на цвят, какъв е интензитета на виното. По това как се стича виното от чашата, която се е въртяла около чашата. След това виното се стича. Колкото на по-ситни такива струйки, показва, че виното е по-плътно и показва, че е с по-висок алкохолен градус. Алкохолният градус зависи от захарността на гроздото. След това се оценява виното по неговата миризма. Като е хубаво виното за това да се сервира в температурата или близка до температурата, в която е отлежавало, защото ако е по-топло, има повече алкохолни изпарения, които пречат на да усетиме добре миризмата, или пък ако е по-студено евентуално, те затапват тази миризма и не може да се усети. Задържа се леко в устата, за да може да се види виното, дали има по-твърдо тяло, така се преценяват и тенините. Получава се една степчивост малко преди гълтача или някъде след средата на езика. И след това по тази винена карта нашите клиенти оценяват че цвета на виното, неговия интензитет, това по какъв начин се завърта около чашата, дали е по-бавно или по-бързо. Хубаво е виното да се дегустира в чаши с тънко стъкло, за да може да се види ясно цвета и да не се пречупва, да не се пречупва светлината през по-дебелото стъкло. Нашето вино има ясни цветови качества и интензитета му е с добър интензитет. Цвета на виното е червен, наситено червен.